Здравейте хора, днес ще влизаме в няколко сгради, даже не няколко, около 10 големи сгради. Не да сме по-тихи, защото... Фанат ли ни край? Да, отиваме в район, защото се строи още тази сграда. Тоест има строители тук. Има строители понякога. Да. С това сега ще се опитаме да сме по-внимателни. Ай. Първо почваме първата сграда. Това да кажа хората какво опасно. Не ще е опасно, но тук има голям шанс да ме хвана, защото като брачо на никой не му пука. Ела да ви покажа сега. Това е път и натам коли минават, да се каже. Просто коли минават и могат да ме видят. Да. Ето хора, другата сграда. Тук сме няколко сгради. Сега ще обиколим насам. Няма вече много строители, защото нали на пътя от тук виждате. Добре, продължаваме нагоре. Виж, там е нагоре, виж какво не трябва. Ага, към покрива. Да. Това е последния етаж. Последният етаж. Матрак ли има? Аха! Бай, той може да е било като... Добре хора, продължаваме към друга сграда. Добре хора, продължаваме. Тук са вече тук е малко по-опасно, защото ако виждате там... Да, е там една сграда. Хора, ай сега в тази сграда. Моят приятел води. Дайте. Охо, какво ти до? Не знам. Аха, никъде. Аха. Има хора, една охрана там. С малко да не види. Да ти кажа, никой не виждам, ама... Ай са нагоре. Шит. То всички сгради са почти еднакви хора, защото някой може да не ги показваме. Ако има нещо интересно, ще ви покажем. Хора, тук ще идваше някакъв човек. Да. Идва. Айде. Защо се взема да се скрием тук, бе? О, хора. О, фак. Къде тръгна? О, фак. Его. Хора, сега отиваме към друга сграда. Те всички за сгради са еднакви. Е така долу, това няма нищо интересно. Чуете ви. Да го пробваме као. Има као, има цимент. Да. Предния път аз с един дъпак. Един приятел, един дъпак. Не си дъпак, 40 години. Ще си нещо да скажа. Влезе тук за да пикай. Разме тук чувахме много хора звуци. Избягахме да бързо, ама няма, избягах. Добре хора, даваме към някоя къщичка сега. Това е вила. Да се кажа. Тук имаше мазе, аха. Да, хора, накрая към мазето ще ходим. Чакайте хора, погледнете ма. Хората. Мамо му, стара. Има си. Ще ходим, дай първо да гледам. На 10 лайка отиваме. Аха, на 10. Сега? Страх ме. Не те е страх. Хора, ти... Приятеля ме го е страх. Давай да ходим. Сега? Давай. Няма 15 лайка, хора. На 15 лайка ще спим тук. Хора, ще го на 20 000 си ще спим тук. Има още едно. Къде още едно? Добре, хора, давайте. Сетни с фенер, бе! Това е хубаво. На камерата се вижда. Хайде. Да, я ти върви първи, аз съм с фенер. Не вярвам да има нищо интересно. Здрасти. Ага.
Абсолютно нищо интересно няма. О, фак. Той е от другата страна. Добре, айде. Добре, хора, явно мазето нищо интересно няма. Така. Здравейте. Тук. Опа. Гледка към морето. Има хора. Гледка към морето. Гледка към морето. Една жена гледа. Сета. Дайте хора. Бера да дигна. Да те дигна ли там? Добре. На 20 лайка се дигаме там горе. Дали ще успеем? Ще успеем да вземем някой стълба. Има хора. Ами идвай. Кола и хора. Идвай. Че оттам сградата. Айде. Това няма нищо. Хора, мисля, че това ще е края на видеото. Тук са едни и същи сгради. Ние също сгради са, няма нищо за обикаляне. Това не е много интересно, ще намерим някаква друга сграда. Можем да намерим нещо изоставено, да не е сграда, може да е кола. Ще видите. Да. Чакайте нови видеа.